не са сградите, не са магазините, нито клетките, антените или пък сателитите. Не са минутите, SMS-ите, мегабайтите, гигабайтите, нито стотиците телевизионни канали. Не е и красивото момиче от обслужване на клиенти, въпреки че наистина е красиво. Вие сте хората, които избрахте Viva.com, за да общувате всеки ден. Тези 4 милиона, които вярват като нас, че новите технологии са създадени за всички. Че да говориш свободно означава и да бъдеш чут. Че всяка минута заедно е важна, а 3 години са само началото. 3 години заедно. Viva.com. Всичко, което ни свързва.